Здравейте, почитатели на футбола. Включваме се на живо от спортен комплекс 2 на Гнездо на Орли в Разград, където след броени секунди ще започне и двубой от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години между отборите на Лудогорец, Разград, изцяло в зелен спортен екип и състава на Ботев Пловдив в традиционното жълто и черно. Прекрасни условия за игра. Около 100 от най-верните фенове на футбола в Разград са дошли да подкрепят младите таланти на участника в младежката ни шампионска лига до 18 години. Лудогорец Разград. Този двобой е поверен на главен съдия Радостин Шиков от Варна с асистенти Красимир Атанасов и Живко Петров. Делегат на Българския футболен съюз Румен Георгиев. Ето и главните действащи лица. Започваме с състава на Ботев Пловдив. На вратата с номер 99 Милко Баданов. 18 Атанас Чернев. 6 капитана Мартин Русев. 3 Мартин Христов. 7 Петър Итов. 5 Николай Василев. 8 Пламен Цончев. 13 Венцислав Богданов. 17 Бисер Бонев. 9 Георги Трифонов. 10 Иво Казаков. Само 4 резерви са на разположение на старши треньора Петър Пенчев. Това са вратаря Християн Карастойков с номер 23. Току-що прозвуча и първия сарийски сигнал на този двобой. Нека си пожелаем наистина интересен и атрактивен двобой между два от водещи отбори в елитната ни юношеска група до 19 години. Останалите резерви за жълто-черните. Номер 2 Масар Камил, 14 Благовес Величков и с номер 19 Юсиин Касов. Домакините от Лудогорец, казах вече официално за спортен екип, на вратата с номер 12 Дамян Христов, 6 Георги Маджаров, номер 3 Георги Алекс Луканов, 7 Валентин Цветанов, 7 5 Анастас Памперски, номер 11 Даниел Кънчев, 17 Георги Николов, 15 Димитър Василев, 10 капитана Хидаят Хюсеин, 22 Петър Георгиев, 14 Стилиан Спасов. Резервен вратар Мартин Петков с номер 1, 19 Мартин Кирчев, 20 Росен Иванов, 13 Озан Ремзи с номер 18 Димитър Господинов, 21 Георги Нетков и 9 Енис Саид. Старши треньор на отбора Димчо Ненов, треньор Стефан Славов, кондиционен наставник на разградчани. Сега една атака, която бе гардирана добре от защитниците на Ботев. Няма нищо опасно. Кондиционен треньор Росен Иванов, треньор на вратарите Здравко Чавдаров, доктор доцент Шабан Хаджи, шеф на школата на Лудогорец Радослав Комитов, главният селекционер на академия Валентин Станчев, на когото благодарим за прекрасните условия от тук Гнездо на Орли, където надявам се ще наблюдавате още доста срещи от елитната юношеска група до 19 години. Сега центриране още в зародиш, обаче успяха да се справят с нажните бранители на Ботев Пловдив. Казах вече, това са от водещите отбори. Само преди две седмици година по-малките представители на Лудогорец спечелиха Купата на Българския футболен съюз, е като в финала в Велико Търново на стадион Ивайло, отново в ефира на B1B Sport наблюдавахте и се класираха за младежката шампионска лига. Сега доста рисковано тук подаване, бих казал. То беше опит за подаване право в ръцете на вратаря на домакините без никакъв проблем, така че надяваме се два от наистина стойностните отбори. Отлично излизане сега пак и на вратаря на Ботев Баданов с глава. Явно е наблюдавал снощния двобой между ЦСКА 1948 и ЦСКА, където Наумов по същия начин също възпитаник на школата тук на домакините атрактивно изчисти топката с глава. Отново центриране, предимно отдясно за сега се съсредоточават атаките на домакините от Лудогорец. Още доста интересни двобои се провеждат в този час в момента в страната. Един от тях е между септември, както вече казах, финалиста до 18 години и състава на Черно море Варна. Надяваме се следващия кръг, който ще бъде на 14, ако не се лъжа, август, в петък. Втория кръг все още мисля, че двобоят Черно море Локомотив Пловдив като най-интригуващ може да прикове вашето внимание в ефира на B1B Sport TV. Настаниха се вече трайно в половината на своя съперник, играчите на Лудогорец. Виждам, че продължава да идва зрители. Така и сипа се тук лек дъждец. Прекрасни условия и успях да опитам и терена на тук. Терен едно в спортен комплекс 2 на Гнездо на Орли в Разград. Наистина
европейски условия за игра. Остава и момчетата, най-големите таланти в родния ни футбол, където все повече ще обръщаме внимание към юношите, тъй като и пандемията, и чужденците на килограм, както каза Вили Вуцов, не са решения за юношеския футбол, така че трябва да поглеждаме по-често към дюш на родните отбори. А и Ботев и Лудогорец могат да се похвалят с традиции в този аспект. Центриране е сега от лявата страна. Отново се справи централният защитник тук. Капитан Русев, мисля, че скочи над всички. Най-високият на терена със сигурност е Чернев, Атанас, номер 18. Сега високо центриране прехвърли целият куп от играчи и топката излиза в аут. Но спокойни са до момента и двамата треньори. Успях да разговарям с тях и Дим Чуненов, и Петър Пенчев. Все пак доста резервирани преди началото на сезона. С оглед на прекъсването на подготовките, знаете как, както във всички спортове у нас. И двата отбора със сигурност едва ли са провели най-добрата си предсезонна подготовка, но със сигурност пък ще дадат максимума от своите възможности. Не само в този матч, а надявам се и пред цялото първенство. Тук точно пред мен на централната трибуна виждам и Валентин Станчев, който внимателно наблюдава този двобой. Лудогорец наистина стартира доста убедително и в другите юношески елитни групи. По спомен, 17-годишните победиха Добруджа с 6 на 1, а 15-годишните, ако не се лъжа, с 12 на 0. Така че убедителни победи на U17 за Академия Лудогорец. И втори отбор на Лудогорец също стартира с успех в втората ни лига срещу състава на Миньор Перник с 2 на 1. Така че остават днес 19-годишните да зарадват привържениците на футбола в Разград. И разбира се, знаете, че от тази година Лудогорец ще има представител и в Североизточната В група под името Лудогорец 3. Така че на няколко фронта Академия Лудогорец ще обиграва своите таланти. Да се надяваме повече от тях да намерят място и в първия отбор. Сега се връщаме отново към терена, където едно странично хвърляне от ляво на домакините. Много високият Чернев. До сега се справят в битката на втория етаж. Близко бе до ситуацията. Съдийски сигнал от страна на главния арбитър Радостин Шиков. Много стабилна загрявка успях да проведа и на реферите, така че сериозно надявам се също ще потичат днес. Няма да изостават от състезателите. Сега да проследим на отредките до момента атаки. Много добро излизане на вратаря, обаче не разчетено възможност за Ботев и невероятен пропуск тук на състава на гостите. Георги Трифонов бе това с номер 9. Неразчетено излизане на вратаря Дамян Христов и в тази 6-7 минута Ботев Пловдив можеше да поведе в резултата. Със сигурност ще светне лампичката сега в щаба на Димчо Ненов. Поне на пръв поглед изглеждаше, че се цигне пръв до топката вратаря на Лудогорец Дамян Христов, но бе изпреварен от девятката на Ботев Георги Трифонов, който обаче не успя да направи по-лесното. Преодоля вратаря, но на празнената врата, макар и подъгъл, разбира се, но не успя да насочи кожаното кълбо в мрежата. Така че отмятаме в тази минута първият сериозен пропуск в този двобой. Той е на сметката на Ботев Пловдив. Със сигурност жълточерните са един от най-силните отбори в групата. Знаете, че миналото първенство бе преградено заради пандемията, разбира се, и моментното класиране бе прието за крайно. Тоест, изиграха се някои от двобоите, но не като пълен цикъл. ЦСКА с треньор Дани Моралес спечели титлата. Имахте възможности в ефира на Билмаби да наблюдавате точно преди да започне пандемията и преди да паузата в началото на март месец, ако не се лъжа. ЦСКА победи в Панчарево с 2 на 1 Левски и това като че ли беше решителната крачка на червените, водени от бразилския се наставник, да стигнат до титлата в елитната юношеска група до 19 години. Наблюдавахте и още един двобой, Черноморе срещу Берое, 2 на 0 за моряците на стадион Корабостроител под Аспаруховия мост. Сега още една опасна атака и отново Трифонов напред, но тук добре бе блокиран от централния защитник на Лудогорец. Така че със сигурност ще вземат мерки. Виждам, че Димчо Нянов вече е до тъчленията в треньорската зона. Много добре се представи стража на Лудогорец Дамян Христов в финалната среща срещу Септември. Имаше една-две колебливи изяви, но на тази възраст кой ли ги няма.
Битка сега в централната част на терена. Понакъса се играта тук последните минута-две. Така 10 минути от началото на срещата от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години между съставите на Лудогорец Разград и Ботев Пловдив. Пряко в ефира на Биоамби Спорт ТВ. 0-0, но отбора на Ботев може да съжалява повече за пропуска, който направи централния нападател Георги Трифонов преди няколко минути след неразчетено излизане на вратаря Дамян Христов. Наистина направи впечатление, докато четях съставите. Сега топката е напуснала очертанията след като последния с нея е играл играч на жълто-черните. Само 4 са резервите и то 3 полеви и един вратар за Ботев Пловдив, което е малко странно с оглед на това, че знаем какво представлява школата на Ботев, но явно си има проблеми. Затова и не искаше да говори Петър Пенчев, че ще се опитат да вземат максимума от този двобой. Също заяви Дим Чуненов, да видим кой от двата отбора ще си тръгне по-доволен тук след около 2 часа от гнездо на Орли в Разград. Сега тактически игра и ъглов удар. Точно така. Добре успява да гардира топката. Дължи отново Трифонов е това с номер 9. Точно така. Двама играчи на Лудогорец бяха до него. Но успя да се справи и да запази контрола на топката. Ще центрира. Бонев с номер 17. Нищо не се получи. Сега доста твърдо нарушение. Много грубо игра тук. Номер 7, Петър Итов. И виждаме, че това е първи жълт картон. Наистина заслужен. Веднага реагира главният съдия Радостин Шиков. Жълт картон за играча с номер 7 в жълто и черно. Петър Итов за този груб фаул. Откъсваше се играча на Лудогорец, но мисля, че имаше и други начини, по които можеше да бъде спрен. Не по този начин. Недоволство сега виждаме от щаба на домакините за тази груба проява. Медицинското лице също е на терена. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. И играча на Лудогорец, който е с номер 22, Петър Георгиев. Да, изправи се и ще продължи до боя. Няма нужда от такива твърди влизания и груби прояви. Доста бурно изрази реакцията и недоволство си Валентин Станчев от това грубо влизане. Отново Георгиев вече е напълно възстановен. За радост така се е отървал без сериозни последствия. От това наистина много опасно влизане от страна на Ито в краката му. Опит сега за пробив от ляло не се получи, но продължава да владее трайно топката. Задържат, опитват се да търсят най-добрата ситуация. Със сигурност, ако има така на грубо казвам изписване на владение на топката, 60-40 поне за тези първи 15 минути за Лудогорец срещу Ботев, но както вече сме ставали свидетели на много двобои, не само у нас и по европейските стадиони, това, че владееш повече топката, в никакъв случай не ти дава някакво предимство, дори напротив, в повечето случаи отборите, които по-малко владеят топката, излизат печеливши от ситуацията. Разиграват сега със своя вратар Милко Баданов. Жълто-черните. Добра атака сега. Смениха посоката. Много лесно обаче тук след рикошет загубиха и зрителна топка напред. Никой не тръгна. Хюсейн единствено е в опасна близост. Капитана на Разградчани, но и той се отказа да я преследва. Наистина, доста снажни са бранителите в жълто-черно и като включим и номер 18 най-вече, Чернев. Сега обаче е добър пробив на Спасов отляво. Блокиран бе. Не виждаме най-бързото темпо, но със сигурност надявам се, че тези отлични условия за игра. Бонев сега бе на ръба отново на нарушението. Пусна авантаж главния съдия. Добре реагира отново Георгиев. Към Василев. Сменят фронта на атаката надясно. Хюсин, капитана на Лудогорец, какво ще измисли пред границата на наказателното поле. Отново топката след рикошет се връща към него. Може би ще стреля. Точно така реши да стреля и много опасно топката превфуча буквално на така доста
близо до левия страничен стълб на вратата на Ботев Пловдив. Реагира Милко Баданов. Не знам дали ако беше в очертанията, можеше да се справи с този удар, но ето и първата възможност за домакините след удара на капитана Хидея Кюсеин в тази минута. Сега доста рисковано разиграват собственото си наказателно поле гостите от Пловдив. Хубав пас просече през център. Много Бонев, много активен е Бисер Бонев тук по десния фланг. Включил се и получили преди малко жълт картон Итов. Успя се пак топката отново да стигне до Бонев. Ще центрира ли той? Да, не точно. Но отново жълто от черните ще овладее топката чрез Богданов с номер 13 по левия фланг. И той какво ще измисли? Ще успее ли да центрира оттам? Блокиране от защитник на Лудогорец. Маджаров е това. И бързо домакините се справиха с този опит за атака на съперника. Отново Петър Георгиев много активен. Виждате висока преса сега налагат играчите на Петър Пенчев. Ето успяха и да отнемат топката именно от Георгиев. Добра техника на Бонев. Между трима играчи пробива добре. Точката на доспата не се справи там един от защитниците в зелено. Високият Чернев овладява. Продължава атаката на Ботев. Не се разбраха обаче тук с Итов и до тук, но наистина тази преса явно затруднява изнасянето на Лудогорец. Силно изритена топка. Отново в владение на Лудогорец. Така че мисля, че е нормално за първите 15-ти на минути по едно положение и пред двете врати. Надявам се те първа да наблюдаваме по-интересните моменти и разбира се солта на играта. Се надяваме, че ще има и попадения в двете врати. За по-голямо удоволствие на вас, зрителите в ефира на B1B, на тези, които са дошли около 100 фена на изключително модерният спортен комплекс 2 терен 1 на Гнездо на Орли в Разград. Пак казвам още веднъж, перфектни условия ни предоставят домакините техническо осигуряване. Надявам се и поне една трета от условията да има и на другите стадиони. Знаете, че B1B ще предава всеки кръг най-интересните двубои. Казах ви за следващия се очертава това да бъде Черноморе и Локомотив Пловдив, но ще видим в по-нататъчен етап. Сега доста рисковано подаване по спорено наказателното поле. Хюсеин демнеше близко и капитански двубой Русев успя да го изпревяри. Шестицата на Ботев. Поредна атака подхващат жълточерните и отново надясно Итов. Какво ще направи? Опитва да се надиграва. Двете седмици една срещу друга. Топката двоен рикошет и излиза в аут, тъй като Валентин Цветанов успя да се измъкне сух от ситуацията, като пропусна топката и тя излиза в аут, който ще бъде изпълнен от вратаря на домакините Дамян Христов. 0-0 след тези първи около 20-ти на минути на двобоя между Лудогорец, Разград и Ботев Пловдив. Много силно напред и изстреля Христов половината на съперника. Играч в зелено е на земята. Дава знак играта да продължи. Главният съдия. Хубаво подаване, но вратаря тук Милко Баданов на Ботев излезе и успя да изпревари. Включили се нападател на Лудогорец. В случая това бе номер 14-ти. Стилиан Спасов, който оперира предимно в лявата част на атаката на домакините, които отново тръгват напред. Този път Николов с номер 17. Много към Петър Георгиев. Срещу него друг висок играч с номер 3. Мартин Христов, опит за центриране. Бисер Бонев овладя. Ще имате възможност за контратака. Знаем, че от край време Ботев е известен с убийствените си опасни контри. Да видим сега дали ще успеят да покажат нещо от
стил на своите предшественици. Трифонов пробива отляво, ще успее ли да центрира успяно. Няма негов съотборник там. Итов изпреварен от Цветанов. Възможно сега за контра и на Лудогорец. Възредената обрана на Ботев. Четирима на четирима са. Цветанов продължава. Добре финтира, но подсигурен е тук и високият Чернев се намеси. Изпря атаката на Лудогорец. Възможно сега за Ботев. Продължава атаката. Трифонов е разгръща наляво. Добра намеса обаче тук на отбраната на Лудогорец и възможност сега за зелените. Петър Георгиев, какво ще измисли? Добре видя, свободен съотборник. Пресечен бе паса от капитана Русев. Това ще даде възможност да се групират по-добре в защита жълто-черните. Продължава атаката на домакините. С номер 11 Кънчев задържа за сега. Разиграва там на близка дистанция. Почти целият отбор на Ботев се е прибрал в собствената си половина. Сега доста интересно се получи това центриране по земя. Очакваха може би всички високо центриране. Тук сарийски сигнал. Игра с ръка показва главния рефер Радостин Шиков. Тя е на играч на Ботев. С номер 10 е това Иво Казаков. Сменят фронта на атаката. Зелените сега отляво ще опитат. Цветанов. Отново Цветанов назад към номер 5-ти. Стас Пемперски. Центриране на Цветанов. Няма никой от неговите съотборници там. До зоната за изпълнение на глух удар. Нарушение обаче е извършил тук в нападение Георги Николов и втори асистент Живко Петров дигна флага за нарушение в нападение тук. Надявам се и да увеличат малко темпото и двата отбора. Въпреки, че не е толкова горещо, казаха, че падна така лек дъждец преди началото на двобой, по-охлади малко. Тук и обстановката в Разград. Прекрасни условия за игра. Единствено очакваме 22-мата да покажат най-доброто от това, което са направили в тренировъчния процес и да претворят в действия указанията на двамата треньори. Петър Пенчев на Ботев и Димчо Ненов на Лудогорец. Сега хубав пробив. Успя и да центрира на ръба на наказателното поле. Шут и отлично спасяване. Тук удара на Петър Георгиев бе отразен от вратаря Милко Баданов. Внимаваше той, но бе и в обсега му. Продължава атаката на Лудогорец. Ето втора възможност за домакините. Цветанов центрира към капитана Хюсеин. Не успя да спре по най-добрия начин топката. И до момента жълточерните единствено успяват само да изритат малко по-впредни позиции топката. Кънчев. Бисер Бонев срещу него. Продължава атаката на Лудогорец. Цветанов ще изпълни страничното хвърляне към капитана Хюси. Много елегантно успя да преодолее един съперник, но след това втори гол. Алекс Луканов последния сега връща назад към вратаря Христов за по-голяма сигурност. Много Пемперски. Силно напред, не се разбраха с Пасов. Той тръгна в обратната посока. Има и такива ситуации, но трябва да отличим добрата намеса тук на вратаря на Ботев Милко Баданов след хубавото изпълнение. Добре бе насочена топката към долния десен ъгъл, но внимаваше и бе тръгнал в същата посока, така че имаше и шанс. Така че отчитаме две положения за Лудогорец и едно, което може би 100% за Ботев, но играч с номер 9 Георги Трифонов не успя да насочи в попразената врата кожаното кълбо и да изведе отбора на Ботев напред. Сега опит за технично подаване на Трифонов към Бонев. Ще успеят ли? Не. Успя да се намеси тук играчно в зелено и да върне топката назад към вратаря. Христов, поредна атака. Сега тръгват в дясно Георги Маджаров за домакините. Със сигурност повече владеят топката играчите на Димчо Ненов. Имат и две положения вече за откриване на резултата.
Все обаче не могат да намерят точния път към вратата на Милко Баданов. Много сирийски сигнал. Нарушение сега. Полза на Ботев. Сега се задоволява с устни предупреждения. Разбира се, грубото влизане на Петър Итов. Нямаше начин как да не бъде декорирано в жълто. Доста опасна игра от страна на играча с номер 7. В жълто-черен екип. Отново не точен пас на високия Чернев. Спасов сега се бори с него. Добра техника на малко разстояние от Димитър Василев. Отново Чернев принуден е да върне назад към вратаря, който силно напред. Където първата топка отново е спечелена от момчета в зелено. Тук без да се колебае, играч с номер 5 зелено, също така на принципа чистотата е здраве, можеше и да комбинира, но за по-сигурно. Тъч полза на Ботев. Ще изпълни Итов. Централната част на терена. Бонев остана сега по топката, неговия съотборник, и отново бързо-бързо загубиха топката жълто-черните. Много добра техника от страна на Василев. Само докосване. Много добре Георгиев към Спасов. Тръгва той напред. Итов обаче успя да го дублира своя съотборник и успя да изпревари връхлитащия сам срещу стража Стилиан Спасов. Доста добре оперира тук в лявата половина фронта на нападението на Лудогорец. Отново сирийски сигнал. Не е пряк свободен удар в полза на домакините. Изминаха вече повече от 25 минути от началото на двубоя. Първи кръг елитна юношеска група между Лудогорец и Ботев. Сега да проследим опасна атака отляво на Петър Георгиев. Се реши да стреля. Изненадващо близкия ъгъл. Внимаваше вратаря Баданов и улови топката. Трето положение. Сега обаче веднага се прехвърляме пред другата врата, където не особено уверен отново е Дамян Христов. Тръгна, върна се и успокоява със знаци своите съотборници, но отново, ако не се лъжа, номер 9 и Георги Трифонов бе много-много близо да открадне топката. И този път съм сигурен, че нямаше да му прости. Може би наистина треньора на вратарите Здравко Чавдаров ще си поговори на полувремето с Дамян Христов за тези две не особено убедителни изяви на стража на домакините. Отново атака на Ботев. Василев. Топката. И тук сега Пламен Цончев, незабележим от началото на двубоя. Отново той с номер 8. Хубав пробив на Цончев. Може би ще стреля. Опит за технично подаване към централна нападател на жълто-черно. Бе блокиран там от двама състезатели. Възможност за контра на домакините. Хюсеин. Неточен пас от страна на Петър Георгиев. Виждам, че има тук някакво леко напрежение на трибуните пред мен. Това може би са и привърженици на гостуващия отбор. Видях, че делегата на Българския футболен съюз Румен Георгиев веднага отиде на място на събитието, за да разреши проблема. Всичко си е наред сега. Нормално е. Подкрепят различни отбори. Сега центриране не е особено добро и този път нямаше проблеми за Христов, който ми се вижда, че леко накуцва. Но да няма нищо сериозно. Подхваща атака домакините. Отново Спасов отляво. Чернев успя да пресече това подаване. Битка в централната част на терена. Номер 10 и Казаков от нея. Пас към Трифонов, но девятката на Ботев е пазен поне от двама души. Видяха, че наистина може да дойдат опасности от него. Много е адресирана топката към номер 9, но той е бил в положение на засада.
Това фиксира първият асистент Красимир Атанасов. Виждам сега делегата Румен Георгиев. Прави забележка на наставника, главният треньор на домакините Димчо Ненов, да спазва треньорската зона. Може би е напуснал в момент на емоции. Едва ли е толкова важно това, но трябва да се спазват правилата. Разбира се, познавам в него тези треньори, които нарушават правилата. Неволно най-вероятно е станало. Да видим обаче какво се случва на терена. Малко повече от 15 минути до края на това първо полувреме. Надмощие по принцип териториално на Лудогорец, но така едно и две положения заради не особено добри излизания на вратаря Христов можеха да костват откриване на резултата в полза на Ботев, и то най-вече винаги пред номер 9 Георги Трифонов. Докато домакините пък отвърнаха с два малкови удара на Хюсин. Единият от които профуча покрай, опасно покрай градата. Втория бе отразен от вратаря Баданов, който спаси диагонален шут на Спасов. Сега ъглов удар в полза на Лудогорец. Петър Георгиев ще изпълни. Той е, така би казал, щатният изпълнител на статични положения, или може би ще разиграят двама играчи в зелено са до флагчето за изпълнение на ъглов удар. Центриране, рикошет. Бисер Бонев успя да овладее топката, но няма никой от неговите съборници в предни позиции. Спасов, виждате къде се е прехвърлил далеч надясно към Георгиев. Търси той с поглед свободен съборник. Капитана Хюсейн сега обръщат фронта на атаката наляво към Цветанов. Имаше възможност да стреля, по колеба се. Отново капитана Хюсейн. Доста гъсто населено е там в централната част на отбраната на Ботев. Георгиев. Опит за изненава шут, наистина без подготовка. Далече от целта, но не очакваше този удар вратаря Милко Баданов. Атака за Ботев сега по левия фланг с номер 13, виждам Богданов към Бонев. Четирима играчи в жълто и черно са в тази терена. Центриране към Трифонов. Може да стигне до него, казах ви, двама в зелено. Внимават се за неговото движение в наказателното поле. Сега хитро се опита да пропусне топката Георги Николов. Успя се пак да сдържи владението. Много хитър пас от страна на Георгиев. Ще успее ли Николов? Сблъсък там с играч жълто и черно. Безкомпромисен е капитана на Ботев там. Мартин Русев спечели това единоборство и тъч в полза на Ботев. Така успокоиха се страстите, както на терена, така и на малцината зрители тук на трибуните. Технична игра с пета, сега се опита Кънчев към Петър Георгиев. Запази владението, само от странично хвърляне обаче за Лудогорец. Изпълни към Кънчев. Сам между трима подхлъзна се, като че ли не успя да центрира добре и изрита на топка напред, без проблеми за Цветанов, който най-вероятно ще я върне точно така в наказателното поле на Ботев. Отново капитан Русев е спечели там. Спасов успя да отнеме. Василев към Цветанов. Ще последва центриране най-вероятно в наказателното поле или не. Подаване към Спасов. Той центрира сега високо. Няма обаче играч на втора града или в задната част на наказателното поле на Ботев Пловдив. Не се разбраха тук зелените. Възможност за атака Бисер Бонев. Само докосване. Много хитро, но бе изпреварен от защитата на Лудогорец. И топката отново е в стража на гостите. Милко Баданов. Около 10 минути до края на това първо полувреме. Нямам се, че не очакват още доста интересни положения и пред двете врати. Добра игра с глава там на Маджаров. Наистина отлични условия. И слънцето се скри прохладно само за футбола е в момента на гнездо на Орли.
Така че очакваме по-добра продукция от двата отбора и по-резултатна най-вече и по-динамична. Петър Георгиев сега успя да отнеме топката, няма свой съотборник, чака подкрепа. Валентин Цветанов се включва, много активен също. Кънчев обръща фронта на атаката надясно. Георги Николов и той изчаква подкрепа. Прави впечатление, че с по-малко футболисти атакуват наказателното поле на съперника, домакините от Лудогорец. Тоест не рискуват много в атака. Подсигурили са си в защитния вал. Цветанов сега по левия фланг към Петър Георгиев. Безспорно това е играч с номер 22 в зелено, който най-много играе с топката. Василев надясно ще има центриране. Маджаров центрира не по най-добрия начин и високите бранители в жълто и черно изчистват топката напред, която отново е владяна обаче от домакините. Пемперски между двама. Добре, успява да се справи тук. Отново Цветанов. Нарушение сега на Георги Трифонов срещу Пемперски. Някаква закачка между двамата. Веднага ще бъде туширана в зародиш още от главния съдия, което предупреждава тега устно девятката на Ботев. Пемперски вдига ръце, не вижда свой съотборник и е принуден да върне далеч назад към вратаря Дамян Христов, който силно напред в половината на Ботев успява да спечели Маджаров там първата топка, но сега пък ето вижда какъв нелеп рекошет. Капитан Русев е чисти в главата на своя съотборник с номер 3 Мартин Христов и може да се случи нещо неприятно тук, но топката попадна за късмет на жълто-черните във вратаря Милко Баданов, който сега изстрелва силно напред пък половината на Лудогорец. Иво Казаков стига до него. Възможност за Ботев тук. Опасен е Бисер Бонев. Този път бяха разгадани неговите ходове. Хюсин сега. Какво ще измисли капитана на Лудогорец? Тръгва напред. Спасов е пред него. Получава. Сам срещу трима. Затворен е там Спасов и високият Чернев успя да му отнеме топката. Добро спиране от страна на Итов. Отново двобой между двете седмици. Тъч за жълто-черните. Сирийски сигнал сега. Посочва нещо главния съдия, не мога да разбера. Нали пък няма да има, да, медицинска помощ. Ще се наложи на играч на Ботев и така пък добра възможност за играчите да глътка вода, да се освежат. Въпреки, че казах, че не е най-горещото време, но явно контузията е в главата, ако не се лъжат тук. Играх в жълто-черно, не е Чернев. Може би Мартин Христов. Ще ви кажа след малко кой е, получава медицинска помощ извън очертанията на терена. Сега обаче атака на неговите съотборници, която е предотвратена в дясно. Цветанов тръгва напред. Спасов, не го видяха неговите съиграчи. Отново Цветанов. Добро спиране с гърди. Само двама, трима вече негови съотборници в предни позиции. Петър Георгиев естествено канализира сега действията на своите съотборници. Добре се върна тук и успя да отнеме Николов, но с цената на нарушение. Така поне е преценил главния съдия. А явно, че травмата е сериозна, тъй като виждам, че се налагат по-сериозни действия от страна на медицинското лице. Дали пък няма да бъде извършена и принудителна смяна в състава на Ботев. Казах вече в самото начало, само трима полеви играчи разполага Петър Пенчев и вратар. Нещо странно за школата на Ботев Пловдив, но Цончев сега между двама. Нарушението бе на Петър Георгиев, който получава устно предупреждение.
Николай Василев задържа в централната част на терена. Лудогорец обаче добре пресираха възможност. Сега да видим как ще се възползват. Василев наляво към Спасов, тръгва в отлична позиция, успя да излезе и прекрасна намеса, втора добра намеса на вратаря, третия удар. Ето това беше като че ли най-сериозното положение при вратата на Ботев. На време излезе Милко Баданов, успя да парира първо ударът на Спасов, добавката също и третия удар имаше, където вече цялата отбрана с колективни усилия успяха да се така измъкнат от тази тежка ситуация. Виждам, че се държи за ръката вратаря на Ботев. Може би това е един отборство и е получил някаква травма. Играча на Ботев наистина е сериозно положението. Ще има смяна, да. Виждам с номер 14 Благовест Величков ще влезе в игра. В края на това първо полувреме, обаче атаката на Лудогорец продължава. И ъглов удар успя да спечели технично чукната от топката Алекс Луканов. Така че, виждам, Величков с номер 14 ще замени. Не мога да ви кажа кой е играчът, тъй като е паднал на земята и не се вижда номера. Кой е пострадалият от Ботев, но след малко ще го уточним. По-важно е сега да видим какво ще стане след това центриране от ъглов удар на домакините. Петър Георгиев ще изпълни. Петима играчи в зелено виждам в наказателното поле. И още двама пред пеналтерията. Добре завъртя топката. Опасно. Успя да буксира вратаря Баданов. Нарушение срещу него. Остава той на земята. Имаше сблъсък там единоборство. Контузията е в главата на съседателя на Ботев и явно няма да може да продължи, тъй като виждам, че лекарът си е надвесил на него и мисля, че не може да спре кръвотечението. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Все още не се извършва смяната за Ботев, въпреки че остават малко минути до края на това първо полувреме. Възможност много за Лудогорец. Определено зелените след по-пасивните първоначални минути се активизираха и на няколко пъти затрудниха максимално вратаря Милко Баданов, който... Атака за зелените. Започва е Кънчев сега. И трябва да отбележим, че вече в около 10-ти минути Ботев играе човек по-малко заради травмата на своя съотборник. Интересно, не се извършва и смяната. Може би се чудят дали да изчакат почивката играчите или щаба. Центриране сега остана под топката Георги Николов, а само с едно докосване можеше да... Ето видях, сега се изправи. Това е номер 3, точно така. Мартин Христов е човека, който получаваше близо 10 минути медицинска помощ, но сега се връща на терена. Браво на медицинския щаб. Успяха да се справят, така че смяната може би за това е било задържана. Благовест Величков няма да се появи за сега поне в игра, тъй като бе готов на тъчлинията да влезе, но явно ще доизкара това първо полувреме, доиграе по-точно Мартин Христов. Последни минути на тази първа част. Лудогорец Ботев 0-0 за сега. По няколко интересни ситуации пред двете врати. Отново Русев безкомпромисен е там в битките пред предмостието на вратата на Ботев. Истински капитан за канарчета. Маджаров назад към Петър Георгиев. Той обръща фронта на атаката. Отново Цветанов също много активен. Може би ще центрира. Сега прави го. Няма негов съотборник. Там Хюсейн бе близко, но добро заставане на високите Христов и Чернев. Истински господари са на втория етаж. Единствено, може би Николов е така по-висок от домакините за високите топки. Чернев. Атака за Ботев. Отново е търсен Трифонов. Срещу него Пемперски успя да го преодолее девятката на Ботев. Да видим сега ще успее ли да измисли нещо. Центриране е опасно към Итов, който обаче не успя да спре топката в най-важния момент. Може и да шутира. Ето още една добра възможност за Ботев. Сега вече го направи, но много късно центрирането. Итов пропуснаха една добра възможност и отново в основата и бе Георги Трифонов. Играч с номер 9 за Ботев. А Итов бе изведен, така бих казал, почти непокрит остана, но дали поскочи топката или той не успя да се справи по най-добрия начин, но пропусна
втора добра възможност за жълто-черните. Здрава битка тук между мощния Чернев и Петър Георгиев. Според главния съдия няма нарушение на правилата. Итов отново. Силно докосване. Не рискува тук Перски и чисти в тъч. Към края сме вече на това първо полувреме. Надявам се, че имаше няколко ситуации. Разбира се, че сигурен съм, че могат и повече играчи на двата отбора. Трифонов сега обръща наляво. С номер 13. Богданов центрира към Бонев. Дълга се оказа тази топка за него. И аут отсъжда първият асистент. Поглежда своя часовник, главният съдия. Може би сега след това изпълнение ще сложи и край на това първо полувреме. Надяваме се, че попаденията и другите интересни моменти са оставени за втората част. Дамян Христов сега вкарва топката силно напред в половината на Ботев. Отново Русев, капитана на Ботев, над всички. Печели първата топка, но отново е владение вратаря. Сега доста рисковано Христов. Ще една рискована постъпка. Бе блокиран от играч жълто-черно. Продължи да упорства и може би това ще бъде последното положение за това първо полувреме. Пряк свободен удар в полза на жълто-черните. Бисер Бонев се насочва и целият отбор в жълто и черно в половината на Лудогорец. Ето една добра възможност сега за гостуващия тим, ако така знаете какво означава гол в добавеното време на първото полувреме. Видяхте го и снощи, как попадението на Антов вдъхна крилето на ЦСКА София. Така че да видим какво ще измисли Бонев. Стена от двама души. Седем човека от гостуващия тим. Центриране меко на Бонев към високия Чернев, но съдийски сигнал тук. Ще флаг за засада. Сега пък вратарям силно напред към Спасов. Много силно обаче се оказа тази топка и тя напуска очертанията на терена. Още веднъж поглежда и мисли, че това ще бъде всичко. За първите 45 минути може би чаква да топката да влезе в игра. Главният съдия Радостин Шиков не бърза Итов да изпълни. Точно така. Последният съдийски сигнал за това първо полувреме. Така отборите на Лудогорец, Разград и Ботев Пловдив се оттеглят при резултат 0-0 на почивката от първия кръг на елитната юношеска група до 19 години. Добър, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. А след кратка пауза отново ще се върнем тук на гнездо на Орлим, за да проследим и второто полувреме на сблъсъка между тези два отбора.